Вече сме във втората част на нашето издание Бизнес Дейли. Традиционно продължаваме в нашия онлайн формат, насочвайки поглед и усилия, разбира се, основно към актуалната тема, която ангажира вниманието на всички нас, пречупвайки я, обаче естествено и през различни призми. Поради спецификата на нашето предаване, ние основно се насочваме към икономическата тематика, свързана с коронавируса. Сега обаче ще вплетеме и по-социалния характер, който е така особено важен. Разбира се, когато дискутираме всичко свързано с икономиката, тъй като няма как да го пренебрегваме, включваме сега директно Димитър Джангозов, Институт за дясна политика, и Георги Дърганов, създател на Война и мир. Здравейте, господа, надявам се се чуваме. Здравейте. Благодаря, че приехте тази покана наистина да насочим един поглед към може би по-скоро социалния аспект, тъй като много хора коментират медицинския, много хора коментират, разбира се, и икономическия. Това е основният фокус. Някакси обаче социалния аспект остава на, може би, повече на заден план, тъй като говорим включително и за една културна промяна в обществото, която вероятно се задава на хоризонта. Всъщност, вие как възприемате цялата тази ситуация? Ние имахме удоволствието вие двамата да ни гостувате, може би преди един месец, когато кризата не беше набрала чак такава сила, особено тук в България. Насочихме поглед към, отново към социална тема. Сега обаче в светлината на коронавируса, какви са вашите впечатления през социалната призма? Как всички ние като общество приемаме цялата тази ситуация? Георги, заповядай. Благодаря ти, Димитър. Ами нека да започна с това, че вече минахме месец, в който аз и съпругата ми си живеем и си работим от вкъщи. Доста добре се адаптирахме, успяваме да се справим. Мисля, че повечето хора, които работят подобен тип професии, не е чак такова голямо предизвикателство в най-прекия смисъл, ако човек е подготвен. Бих искал да споделя и нещо. Моята компанията, в която работи, която е една от големите в аутсорсинга в България, няма как да спомена името, успява в рамките на няколко седмици да прехвърли 99% от работещите да минат на home office, което изискваше страшно много усилия от страна на нашия IT отдел да се сложат VPN-и, да се направят всички тези неща, за да може на практика цялата компания, без няколко човека, да работят от вкъщи, което доведе до това, че в момента отсъстващите по болест и по някакви други причини са дори по-ниски, отколкото обичайното за сезона. На практика, ако престане да се плаща наем и този модел стане за в бъдеще, това би могло да бъде начин, по който много компании работят. Чувам и от доста така колеги, които работят в конкурентни компании, че това повече или по-малко се прави в сектора и че там, където това е приложено, веднага са взети мерки, а на практика текучество няма в момента. Никой не иска да напуска, всеки си седи на работа, работи здраво и усилено, дори в доста екипи продуктивността е скочила. Така че тази криза, колкото и клише да звучи, е възможност за някои сектори да намалят разходите си и да оптимизират малко така на крак процесите, по които работят. Да, това безспорно, разбира се, някои компании, някои бизнеси ще намерят и плюсове, разбира се, в цялата тази ситуация. Само че фокусирайки се към информацията, която най-често попада пред погледа ни, като че ли всъщност общото усещане от социална гледна точка е по-скоро негативно. Димитър, всъщност, как ще бъде приета цялата тази криза, естествено, когато тя премине от обществото, и ще видим ли промяна в самото общество? Едно от явленията, които се коментират от психолози, че в момента се наблюдават, е така наречената потребност от приключване, или need for closure на английски, при много голяма част от хората. Това е потребност, един такъв проблем, в който има страшно много несигурност. Ще имам ли работа? Кога ще намерят ваксина? Кога ще можем да излизаме навън? След като тези неща са несигурни, се наблюдава склонност хората да искат отговори, които са черно-бели. Затова той ги дразни тази несигурност, която в момента блуждае покрай коронавируса, за който и най-големите професори и експерти не могат да дадат ясен отговор. И затова много от тях започват да изпадат в крайности
и да търсят решения, които са по-колективистични, по-крайни, да кажем в рамките на политическата партия, обикновено това са по-крайните крила, независимо дали крайно леви или крайно десни. И историята помни такива ситуации, които са довели до структурни промени в обществото. Преди месец споделих на приятели, когато по новините вече коронавирусът беше започнал само за това да се говори, споделих с тях, че не съм виждал през живота си друго подобно медийно цунами. Те ми казаха, понеже те са малко по-големи от мен, че 11 септември 2001 е нещо подобно. И тогава си спомних за така наречената война срещу тероризма, The War on Terror, която започва американският президент. В момента също американският президент говори за война. Спомних си за The Patriot Act, патриотичният акт, който ограничава правата и свободите на хората и до днес, въпреки че е трябвало да бъде премахнат. И това ме кара да си мисля, че ще има структурни промени в тази посока, в името на повече сигурност, патриотичност и така нататък. Георги, всъщност имаме ли подобен риск на хоризонта? Ти сподели, че наистина част от компаниите, това важи естествено не само за България, това важи за света като цяло, успяха да се нагодят, дори вероятно и тяхната продуктивност скача в една такава среда. Те може да изкарат в крайна сметка и по-добри резултати в рамките на целия този период. Но пък същевременно, поглеждайки към социалния аспект, това, което Димитър спомена, е определено една така неприятна възможност ние да се лишим от част от нашите права и свободи в рамките на някакъв вид сигурност в бъдещето. Това тема ли е всъщност в момента? Говорим, разбира се, за периода след цялото извънредно положение, след цялата криза. Говорим в един по-дългосрочен хоризонт. О, разбира се, всяка една криза е добре дошла за всеки, който желая да разшири държавната власт, да премахне някои права и свободи. Тук идва въпроса, примерно, аз съм либертарианец и аз смятам, че човек трябва да е отговорен. Примерно, аз от ден първи нося маска. Не толкова, защото за мен има някаква опасност, колкото не дай си Боже да не зараза някой друг. Проблемът е, че когато отида до магазина, аз виждам, че по-голямата част от хората не носят маски. И това е един месец след като всеки Божи ден ни се казва хора, има вирус, има проблем. Как можем да се справим с това? Как може да очакваме след една, две, три, пет седмици да приключим по някакъв начин, ако ние не спазваме елементарните мерки? И тук идва много лесното решение. Хайде да забраним, хайде да пратим полиция, хайде да сложим КПП-та и се почва едно хитрене, ама той има КПП, аз ще минал по другия път, ама аз ще гледам да изляза като няма полиция, почват се правят едни групи във Facebook да се споделя информация. Не се мисля защо са тези забрани и тогава се правят още по-сериозни забрани, още по-сериозни забрани. Това е лавинообразно. Дали ще са ефективни, ако няма вътрешно желание ние като общество да седем да решим този проблем и да може да си продължим с живота след няколко седмици като нормални хора? Не знам. Въпросът е, че политиците много обичат и примерът с Patriot Act наистина е великолепен. Това са 19 години. Той трябваше да продължи 2 години, за да се справи с терористите. Такива терористи на територията на САЩ, доколкото ми е известно, не са хванати. За сметка на това имахме скандала с NSA, държавната агенция, която каза, че подслушва милиони американци незаконно и неправомерно. Разбира се, властта би казала в една подобна ситуация, ако обаче го нямаше, всъщност резултатите нямаше да са такива. Това естествено може да го екстраполираме по някакъв начин и към настоящата криза. Ако ги нямаше сега мерките в този вид, ние щяхме да имаме много повече заразени и много повече, за съжаление, починали. Това е факт. Виждаме държавите, където не са приети тези мерки, как смъртността е по-висока. Това не е въпрос на ако. Но е важно и да си дадем сметка кога те трябва да приключат, защото има автократи, които отново с подобни съображения, да не избухне нова забраната, могат и 5 и 10 години да ги държат. В този пример, който даваме с Америка и тяхната война срещу тероризма, скоро видях нещо много показно. Една снимка на американски войник в Афганистан, който е роден след войната в Афганистан.
Тоест, това са неща, които продължават изключително дълго време и които са породени не толкова от голямата от историческа гледна точка смъртност. Тук става дума за страх, терор. Това е коренът на думата. Затова тероризмът бива мултиплициран неговият ефект с мас-медиите, с социалните медии, които имаме днес. И страхът от коронавируса е много важно да бъде овладян по адекватен начин. Затова вчера ми хареса посланието на немския президент, който каза: не, ние не сме във война с някакъв невидим враг. Сега е моментът да сме солидарни, не толкова да воюваме, защото от двете могат да проистекат напълно различни последствия. Пред мен всъщност стои и един друг голям въпрос, който аз си задавам. Разбира се, фокусирайки се върху икономически данни, най-вече към тези за пазара на труда, те естествено не само в България, изобщо и глобално в момента са изключително негативни и все повече хора губят своята работа, все повече компании приключват своята дейност или поне я стопират за неопределен период от време. Цялата тази маса от хора, която е била ангажирана по някакъв начин, било то като предприемачи, било то като служители, които в момента нямат активност, тя разбира се в някакъв момент, може би когато приключи вече кризата, ще има необходимост да се върне отново по своите работни места. Това може би няма да се случи в този вид, който е било досега. Как политиците ще успеят да изконтролират този целият процес, защото разбира се, опции пред много от държавите са те да се сблъскат с сериозни протести, включително социално недоволство, такива неща, които може би не чак толкова се мислят в момента, но определено са рискове. Георги. Ние сме виждали масови протести и правителства да падат след като има множество млади хора без работа. Бих могъл само да припомня арабската пролет, когато така, новите технологии, икономика и една поредица от такива събития, включително икономическата криза, доведоха до падането на множество правителства. Дали ще видим такова нещо в Европа и в България, не съм сигурен. Въпросът е, че в момента кои са най-пострадалите сектори? Туризъм, 12% от БВП, ние не сме сигурни кога и какъв сезон ще имаме. Пострадало е земеделието ни в момента, огромна част от посевите, които трябва днес, вчера и миналата седмица вече да са посадени, са изпуснати сроковете. Тоест ние може да имаме някаква реколта, но да е много по-слаба. Ресторантьорството страда. Страшно много сектори, които няма как да минат онлайн, са на дъното. Какво би могла да направи българската държава, ако не е безопасно от чисто здравна гледна точка ние да излезем да сме сред други хора? Не знам. Не знам и кой знае. Димитър, всъщност този риск по отношение на социалния аспект, как го менажира, която и да е държава, не конкретно България? Трудно е да се говори за успешно менажиране, защото и в САЩ, ако погледнем графиките, изглежда нереално какъв е ръстът на безработните, изглежда нереално и колко много предприятия в момента са, дори да не са паднали под прицела на регулациите и затова да са затворили, хората там просто нямат работа, защото поръчките са отложени. В момента, заради психологическия удар, който всички преживяват, хората държат на сигурното и ако са планирали нещо странично, било то в домакинството, примерно да си купят нов диван или да направят нов проект в фирмата си. Това нещо е останало на заден план. Един мой познат, който е преподавател в САЩ на свободна практика, ми беше разказал какво се случва именно след 11 септември. Казва, че 6 месеца никой не е ходил на обучения. Не само при него, но и при негови колеги. Тоест психологическият ефект е много опасен и именно тук трябва политиците да отправят достатъчно адекватни послания, защото в момента е много ключово да не се наплаши населението от една страна, но и от друга страна не може да не се дава навременна информация всеки ден от националния щаб, колко са заразените, какви са опасностите и така нататък. Така че това е една изключително трудна задача, както казват и генералният секретар на ООН, и Меркел, и Макрон. Такова предизвикателство, може би от Втората световна война не сме имали. И отново казвам, не в
от една точка на в историческа перспектива голям брой смъртни случаи или невиждан брой смъртни случаи като потенциал, а заради това, че в днешната дигитална ера всяко нещо може да бъде мултиплицирано по много сериозен начин и страхът у хората така да се насъди, че последствията да бъдат, например, една икономическа депресия, бунтове, социален гнет и така нататък. Вашата, как да кажа, прогноза, как ще излеземе всъщност от цялата ситуация и това поетапно, което се очаква да се случи, поетапно ликвидиране на мерките, как всъщност ще се случи, защото и тук е много тънък момента по отношение на това, няма как, разбира се, когато свърши извънредното положение, от ден първи на новата ситуация, ние да ликвидираме абсолютно всички мерки, как ще се случи самия процес на завръщане към нормалния живот? И ще се завърне ли той в този му вид, който го познавахме? Ами ако мога аз да започна, моето мнение е, че няма да стане скоро. Не се ангажирам, разбира се, с каквито и да било прогнози, защото в момента не е сериозно никой да го прави, но аз съм много далеч от идеята, че след 2 месеца или след 1 месец нещата ще са като по-старим. Така че ако тръгнат да бъдат разхлабвани в мерките, Меркел каза, че ще бъдат през 2-3 седмици, ще бъде преосмислено, може да има 2 стъпки напред, после 3 стъпки назад и така нататък, в зависимост от данните. И си мисля, че до момента, в който не се намери необходимата ваксина, не можем да говорим за истинско връщане към онова нормално, което си спомняме само преди 2-3 месеца. А всички експерти казват, че поне година може би ще трябва да мине до тогава. И за финал, Георги? За финал аз ще бъда малко по-позитивен. Аз смятам, че когато и да свърши това, ние ще излезем променени културно. Ще ценим много повече близките си, семейството си, роднините си. Приятелите, хората, които, господи, не сме виждали вече седмици и ни липсват. Аз не съм виждал майка ми и баща ми за повече от час, от месец. Липсват ми тези хора. Липсват ми близките ми приятели, липсват ми колегите ми. Липсват ни църквите ми, липсват ни съседите, липсват ни... Е така, отидем на магазин, да отидем на ресторант, всички тези дребни неща, които приемахме за такава даденост, след това ще ги оценяваме много повече и то за години наред. Дори това да продължи само няколко месеца изобщо, това ще ни е една много голяма обица, че всъщност гладът, недоимъка, всичките тези неща, те се затъгват, те ни чакат. Затова нека да се радваме и да оценяваме това, което имаме, защото не винаги сме го имали и не винаги ще го имаме. Присъединявам се към този финал. Георги Дърганов и Димитър Джангозов ни гостуваха. Благодаря много за този разговор, с който слагаме точка на днешното издание на Бизнес Дейли. Останете с телевизия Европа.